пряко включено от Великотърновския университет, тъй като там има студенти по политология, които искат промяна в закона за прякото участие на гражданите в държавната власт и местното самоуправление. Така че ще дадем думата на нашия репортер там, Мартин Георгиев. Добро утро! Добро утро! Промяна в закона за участие на гражданите в държавната власт и местното самоуправление. Около това се обединиха едно гражданско обединение за глобална промяна в Велико Търново, съставено от различни хора, но ние ще дискутираме и дебатираме тази тема с студента по политология Светлин Тачев. Добро утро! Какво според вас има като празноти в този закон? Добро утро от мен. Така, като цяло референдума на практика се обезмисли с промяната на въпроса му. Тоест, в момента не става ясно ние като гласуваме за АЕЦ Белене ли сме или за друга ядрена електроцентрала. Или ако кажем не, тоест ние против АЕЦ Белене ли сме или като против изобщо ядрените централи други в България. Тоест само се развива ядрената енергетика в АЕЦ Козлодуй. И на практика това го обезмисли напълно. Като цяло има доста пропуски в закона за референдума. Добре, да оставим този въпрос. Утре може да има и друг въпрос, примерно за или против тютюнопушенето на обществени места. Какво според вас, не във формулировката на въпроса, а в съдържанието на този закон така обезмисля референдумите? Значи като цяло гражданска подписка свикана от хората няма как да събере 500 хиляди души. Това е възможно само от големите партии и големи неправителствени организации. Трябва да има смаляне на този праг от 500 хиляди души, защото това е непосилно за обикновените граждани. Другото, което е член 23, точка 1, която предвижда да има гласували на референдума толкова колкото на последните парламентарни избори или около 4 милиона 340 хиляди души, което също е невъзможно и на практика обезмисля референдума, т.е. прави го невалиден, което е другия проблем. В тези 4 глави и 50 страници на закона, който аз си направих труда да погледна, какво още освен необходимите подписи, необходимите формулировки на въпроса, какво още според вас има празноти като политолог? Вие наблюдавате политическия процес, да не се правим на политици сега. Другия проблем е пак от същия член 23, точка 3, където казва, че трябва да има 20% изборна активност, за да може референдума да може да влезе в Народното събрание и оттам нататък вече да бъде обсъждан от Народното събрание, което пак е един капан за гражданите, защото те ни дават ние да гласуваме за нещо. И да, може да има за, против, все ще има една теза, която ще спечели. Тя вече оттам нататък може да бъде използвана от управляващите или от Народното събрание по свой си начин. Тоест може да бъде изманипулиран народният вод. Освен в държавната власт, този закон е и за местното самоуправление. Има ли пропуски в това, ако хипотетично се свика референдум тук в община Велико Търново по някой въпрос, засягащ тази община? Ами, като цяло в местното самоуправление е по-лесно. Но специално говорим тук за референдума, който предстои за АЕЦ Белене, т.е. на 27 януари. Имаше ли достатъчно информираност и информационна кампания, която по някакъв начин да информира хората и да ги осветли, простичко казано, да го смели на обикновен език, това как да се гласува, защо да се гласува, какъв да е въпроса? Естествено имаше по повечето медии, имаше и по улиците имаше кампания, много неправителствени организации. Кампания, за осведомяване на хората има. Вие разбрахте ли? Въпроса разбрахте ли? Естествено, че го разбрах. Да, секунда. Понеже виждам, че имаш 8 души, ако мога да ги преброя от тук, около теб. Можеш ли много бързо да ги питаш колко от тия 8 човека ще гласуват и как ще гласуват един скоростен референдум да направим в ефир? Колко от вас ще гласуват и как ще гласуват? Много бързо. Няма да гласувам. Няма да гласувам. Аз също. Ще гласувам с не. Няма да гласувам. Ще гласувам с не. Аз няма да гласувам. Ще гласувате? Не. Чудесно, разбрахме всичко. 60 на 40. Направо си беше 80 на 20. Благодаря ти много за това включване.